59 са заразените с коронавирус у нас. А здравният министър издаде нова заповед, с която се задължава носенето на предпазни маски. Мярката важи и за открити, и за закрити обществени места. Служители на МВР ще следят за изпълнението на заповедта. Така започваме на 30 март. Аз съм Йоана Ангелова. От утре влиза в сила мярката 60/40 в полза на работодателите. С нея държавата ще поема възнагражденията на работниците в съотношение 60/40 за 3 месеца. По този начин фирмите, които не могат да задържат и да плащат на служителите си в условия на криза, ще бъдат подпомогнати. Останалите 40% от възнагражденията ще се поемат от работодателите. От началото на кризата до сега над 9000 души са загубили работата си. Чуйте подробностите. Безработните и към момента могат да се регистрират като безработни и те правят това. Онези от тях, които нямат осигуровка за безработица, към момента все още обмисляме възможността, но най-вероятно самонаетите лица ще могат да кандидатстват по тази мярка, която обявихме вече, за възможността да се взима кредит при облекчени условия, безлихвен кредит до 1500 лева. А по отношение на осигуровките се плащат от работодателя. Точно за това казвам. И работника, разбира се, но затова казвам, че схемата е 60/40 от осигурителния доход. Това е абсолютно същата схема, която се прилага и в Германия. Германия по същия начин се плаща 60% от осигурителния доход и 67% се плащат, ако съответно работника има дете. Разликата между нас и Германия в случая е, че ние даваме помощта на работодателя, а в Германия тя се изплаща на работника. Те не са длъжни да го правят. Първо, не са длъжни да го правят за целия си персонал. Второ, не са длъжни да го правят въобще. Нека този работодател, който вижда перспектива в дейността си, ако реши да бъде солидарен, за да запази заетостта, да го направи. Този, който от сега вижда, че няма да има възможност да се справи, има възможност да прецени дали да се опита да съхрани заетост. Ще дадем колкото е нужно, докато действа 3-месечно тази мярка. Ако в един момент се окаже, че кризата е толкова дълбока, че не можем да си позволим да я развиваме, то тогава ще трябва да се мислят други по-радикални мерки. Общият брой на заразените в България вече е 359. Това е информацията на Националния оперативен щаб. В болница са настанени 113 души, като 13 от тях са интубирани. Излекувани са 15 българи. Всички заразени с коронавирус от последното денонощие са били контактни лица. Сред заразените има и петима полицаи от София. Нямаме нова област, която да е с новоустановен случай. Имаме един пациент в Сливен, който е установен с коронавирус инфекция след пътуване в Нью-Йорк, САЩ. Вижте, всякакви неща може да си говорим и да се заразите всичките и да не се виждаме следващата седмица в този състав. Това е за ваша безопасност, както и за наша. Господин генерал... Това не са мерки за да унижават хората. Разберете го това нещо. Това не са мерки за да се унижава, който и да било. Затова и маските, да, те по принцип са задължителни за болни хора. Абсолютно задължителни. Но всички други лица са препоръчителни. Вече толкова много цехове произвеждат маски, каквато вие носите, виждам, че това вече е излишен въпрос. Но да не забравяме, че да създават излишна така фалшива сигурност. Защото аз пипам, например, този плод, като си пипам лицето и то и с маска да съм. Нещата вече не са много добре. Това е основният начин на предаване. Двама души, пристигащи у нас през Румъния, са били закарани в инфекциозното отделение на УМБАЛ Канев, Русе. Те са засечени на граничен пункт Дунав мост, че пристигат от рискова страна. При попълването на анкетата и теста с термокамера, представителите на здравните власти са се усъмнили в здравословното им състояние и са повикали бърза помощ. С подробности по случая включваме Дидо Илиев. Добър вечер, Дидо! Здравейте на всички!
Както и ти каза, наистина става въпрос само за съмнения, които едва ли ще се потвърдят от това, което успяхме да разберем през последния един час. Става въпрос за ромско тричленно семейство, които са се връщали от Франция с личния си автомобил. На гранично контролен пропускателен пункт Дунав мост при попълването на декларацията те са показали, т.е. са казали, че притежават някакъв документ, който според тях им казвал на здравните власти, че те са носители на коронавирус. Естествено, никой не се е наел да преведе този документ, но според това, което трябва да правят, веднага са извикали екип на спешна помощ и са били закарани около 16 часа в инфекциозното отделение на УМБАЛ Канев. От тук нататък, естествено, са им взети проби, които са изпратени в Варна и евентуално утре ще разберем какви са техните резултати. От това, което успяхме ние да научим, се оказва, че те нямат температура, двамата мъжът и жената нямат температура, но са се почувствали леко неразположени и уморени, може би поради продължилото с дни пътуване от Франция до България. Ние ще продължим да следим случая, но това, което мога да кажа към този час е, че благодарение на това, че местните власти, дори РЗИ, от които поискахме веднага мнение по въпроса, казаха, че трябва да се обърнем към националния щаб. А дали това трябва да бъде така и дали това е правилно, ще разберем в последните няколко дни. Благодаря ти за информацията. Започна и масовото глобяване на хора, които нарушават забраната и се разхождат в паркове и градини. Тя е в размер на 5000 лева. В Пловдив вече има съставени близо 90 глоби, а във Варна около 25. В Русе са съставени над 100 предупредителни протокола и 2 акта за неспазване на извънредните мерки само за ден. Аз не мога да променя санкцията. В закона е записано точно 5000 лева. Не пише до 5000 лева, пише точно 5000 лева. И според мен на тези кметове или районни дирекции, които в първите часове на действие на правната норма започнаха да санкционират съгражданите си, не постъпиха правилно. Изключително настойчиво 2 дена се обясняваше на хората, защото 5000 лева в момента, в който много от хората нямат яснота за бъдещето си, много деликатно трябва да я налагаш тази санкция. Така че 5000 лева е, трябва да го чуят ясно, но ще бъдем вече безпрекословни, особено към хора, които поставят себе си над закона и над здравето на останалите. И много от гражданите, когато се приближава контролния орган към тях, разбират и се прибират по домовете, разпръскват се, но тия, които не могат да разберат от предупреждения, са санкционирани. Но още един път апелирам за самосъзнание и за това хората да разберат, че трябва да притихнат няколко дни, няколко седмици, след което тази болест да отмине и живота да продължи спокойно. В Русе е добавен и още един контролно-пропускателен пункт след гробищния парк в Басарбово. А в Бургас общината прибегна до крайни действия. За да не се събират много хора на едно място, премахват пейките във всички градини и паркове в морския град. Вече трети ден обикалят камиони с работници, които трябва да съберат над 2000 съоръжения. От местната управа са категорични, че щом приключи извънредното положение, всички пейки ще бъдат върнати по места, пребоядисани и ремонтирани. Отделих доста време, за да обиколя парковете на територията на града. И аз лично правях страшно много забележки, особено на възрастни хора. И затова предпочитам аз да съм виновния, но пък да предпазя моите съграждани от разпространение на болестта, пък и разбира се от солената глоба. Сидването на празниците. Служби за Великден ще се провеждат на открито с помощта на органите на реда. Това решиха днес Светия Синод и властта на среща по инициатива на вицепремиера Томислав Дончев. Чуйте! Освен обикалянето на църквата тази година на Великден, отвън ще се провежда и самата служба. Всичко, което извън черквите, контрола по спазването на дистанцията ще се поеме от страна на полицията. Разбира се, нашите призиви няма да ослабнат, да няма събиране на хора. И ние смятаме, че огромна част от българите ще почувстват със сърцето си, макар и не в храма, това, което се случва, нали, по тези светли празници. Ще бъдат проведени и службите за всички останали празници. Всеки, който желая, може да влезе в храма и да запали свещ, съобразявайки се с санитарните мерки. Ще си получат върбата от служител с ръкавици, с маска. От време на време ще се наложи тази година, поне на половин един час, да се спре опашката, да се дезинфекцира, служител да дезинфекцира храма,
Значи за лъжичките да говорят хора, които са вкусвали поне веднъж от тази лъжичка. За да бъдат хората спокойни, нашите хора, които идват и се причастяват, са спокойни, защото ние топим на мокра ми кърпа с спирт. Спирт. Етилов или пък ракия. Избърсваме с тази кърпичка и даваме. Службите ще бъдат излъчвани по телевизиите и онлайн, обясни председателя на Националния оперативен щаб, генерал-майор Венцислав Мутавчийски. А в Шуменско в условията на извънредно положение хиляди хора останаха без вода. Причината е теч по довеждащия водопровод от язовир Тича. Екипи на ВИК започнаха ремонт, като бе съобщено, че безводието там ще продължи цяло денонощие. Течът е поредната голяма авария, която оставя Шумен на сухо от началото на годината. Той е и поредното изпитание за семейството на Валентина, в което има и малко дете. И няма, се подготвяме. Добри, че поне има извори, където се напълним. Доста е неприятно. Много да. Неприятно, няма какво да правим. Пълним се вода, топлим като трябва. Ще се мием, какво да правим. Пак съм им. Няма да станем мръсни. Ремонтът настъпва по средата на извънредното положение, което бе наложено заради пандемията от коронавирус. Абе, не му е времето, ама не се знае колко време ще сме така. В изолация. Все пак трябва да се направят ремонтите. От ВИК Шумен съобщиха, че сценарият за ремонт по време на извънредно положение е най-лошият. Въпреки това са пристъпили към работа, защото дебитът на аварията е толкова голям, че заплашва да източи и без това изпразващия се язовир Тича. На труднодостъпното място, където е локализирана аварията, работят едновременно екипи както на Шуменското ВИК, така и на дружеството от Търговище. Очаква се водата да бъде пусната във вторник. И обстановката в света. Сърбия дава по 100 евро на всеки пълнолетен, за да се справи с икономическите последствия от коронавируса. Еднократната помощ ще получат около 5 милиона души в страната. Държавата планира и да инвестира около 5 милиарда евро в заеми и помощ за бизнеса. Възстановителната програма, която президентът обяви късно в неделя, ще доведе до увеличение на дефицита през тази година, който ще бъде покрит от финансови резерви и заеми. През следващите 3-4 дни ще бъде взето решение за въвеждане на 24-часов полицейски час. А цената на петрола падна под 20 долара за барел. Коронавирусът е една от причините суровината да продължи да се срива. Тази седмица бяха регистрирани стойности от 19 долара и 92 цента, които са най-ниските от 18 години насам. Търсенето на петрол е много ниско в света заради много затворени фабрики, както и ценовата война между Русия и Саудитска Арабия. Двете страни увеличават добива, за да се борят за пазарен дял. Сблъсъци в Индия след въвеждането под карантина. Полицията в Западна Индия използва сълзотворен газ, за да разпръсне тълпата, хвърлящи камъни мигрантски работници, които нарушиха 3-седмичната карантина заради коронавируса. Стотици хиляди останаха без работа, а 1,3-милиардното население трябва да остане у дома най-рано до 15 април. Мащабната блокада доведе до хуманитарна криза, като стотици хиляди бедни мигранти, наети в големите градове като Делхи и Мумбай, поеха пеша към домовете си в провинцията, след като изгубиха работата си. В неделя около 500 души влязоха в сблъсъци с полицията в западния град Сурат, настоявайки да бъдат оставени да се преберат вкъщи и други части на Индия, след като са изгубили работата си. Индия е установила 1071 случая на коронавируса. От тях 29 са починали, съобщи днес Здравното министерство. Броят на заразените е малък в сравнение с САЩ, Италия и Китай, но властите прогнозират, че страната след седмици ще стане свидетел на ръст, с който слабата здравна система може да не се справи. Поне 93 души са задържани за нарушаване на карантината. И отново у нас. Стопиха се опашките от тирове от българска страна на Дунав мост. Последните дни ежедневно през пункта минаваха над 2000 тежкотоварни автомобила, а след тях оставиха купища буклуци по цялото протежение на пътя от Мартен към Русе. Като почистване се извършва периодично. С решение на щаба искахме да се направи по-често това почистване на целия район. Областно пътно управление осигуриха на 18-ти, осигуриха също
камионче с няколко души, които извършиха почистване. Към настоящия момент дейностите по изчистването на района продължават, но то ежедневно се зацапва. Основно голямо почистване след дават го утре и в други ден снеговалежи и дъжд, след тях ще бъде отново извършено основно почистване на целия район. И един пътен инцидент, който затрудни трафика в Русе. Самосвал отнесе пешеходен светофар. Шофьорът на камиона не е усетил, че е тръгнал с вдигнат кош на превозното средство. Вследствие на това, кошът събаря светофарната уредба на входа на град Русе по булевард Христо Ботев. Инцидентът е станал около 12 часа на обяд днес, а шофьорът не пожела да коментира пред камерата на ТВН. Полицейски служители охраняваха и помагаха за организацията на движението, докато районът не беше обезопасен. Сега още информация от Уебзона с Криси Борисова. Привет и от мен! Вие сте с Уебзона. Знам, че мина време от последната ни среща, но когато положението е извънредно и мерките стават извънредни. И така, като целият свят е превзет от коронавируса, с екипът ни решихме да съберем най-полезните съвети за борба срещу него на едно място. И ако сте търпеливи, през следващите минути ще ги чуете. Започвам с ограничителните мерки по целия свят. Днес можем да обсъдим и ползите от тях. Reuters предава, че в цяла Европа се наблюдават по-ниски нива на замърсяване на въздуха. Най-големите градове, като Брюксел, Париж, Мадрид, Милано и Франкфурт, са регистрирали намалени нива на азотен оксид. Сравнението е направено от 5 до 25 март със същия период на миналата година. Данните са взети от сателита Sentinel 5. Това, разбира се, е следствие на по-малкия трафик и липсата на производства. В Мадрид средните нива на азотен диоксид са намалели с 56%. Заради скоростното разпространение на COVID-19 стана масово използването на предпазни маски. Освен в аптечната мрежа, маски разпространяват и много шивашки компании и онлайн платформи. Истински бум направиха и различните и креативни модели на маските. Много жени и мъже ги превърнаха в аксесуар към облеклото си. В тази връзка ще ви кажем, че носенето на маска за лице със сигурност не е гаранция, че няма да се разболеете. Вирусите също могат да се предават през очите и чрез малки вирусни частици, известни като аерозоли, които могат да проникват и през маските. Въпреки това, те са ефективни при улавянето на капчици, което е основен път на предаване на коронавируса. А някои проучвания твърдят, че дават приблизително 5 пъти по-голяма защита в сравнение с липсата на маска. Въпреки, че други проучвания посочват по-ниски нива на ефективност. Така че носете маски. Сега ви показвам и мерките на полицията в Индия. Триседмичната карантина е безпрецедентен ход на индийското правителство. От 25 март повече от 1 милиард и 300 милиона души са изолирани. Излизането е строго забранено. Може да се придвижвате между държави и градове само със специално разрешение на Министерството на вътрешните работи. Полицията в Мумбай разчита и на физически упражнения, които нарушителите на стриктната карантина са принудени да правят директно там, където бъдат заловени, дори на улицата. Лицеви опори, коремни преси и клекове са само малка част от наказанията, които хората, позволили си да излязат без причина, трябва да направят под зоркия поглед на служителите на реда. Някои са опитали да се измъкнат, като обяснили, че са излезли за да си купят храна, но това не трогва полицията. Не бих си помислила да изляза от вкъщи, ако бях в Индия, но независимо в коя точка на света се намираме, ние сме длъжни да изпълняваме социална и гражданска отговорност. Екипът ни ви съветва, бъдете разумни и останете от дома. Това е най-сигурният начин да преборим короната. За вируса говоря. За още новини около COVID-19 може да посетите сайта ни tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Чао и до утре! Това е информацията от днешния ден. Препоръчваме, спазвайте мерките на Здравното министерство, уважаеми зрители. Останете с ТВН, лека вечер от мен.